Ще те попитам нещо лично и ще искам да ми отговориш искрено. Пиеш добавки за стави и понякога пиеш ракийка или вино. А знаеш ли какво се случва вътре? Прегледах множество често задавани въпроси и почти никой производител не ти казва как действа алкохола на прием на хранителна добавка. Първото е колагенът. Алкохолът обезводнява тъканите, а хрущялът се храни само чрез ставната течност. Когато тялото е дехидратирано, колагенът не стига там, където трябва. И още. Алкохолът директно потиска синтеза на собствен колаген. Тялото произвежда по-малко, точно когато ти му даваш подкрепа отвън. После куркуминът. Когато се срещнат с алкохола, куркуминът губи противовъзпалителния си ефект и той пада значително. С две думи, едно питие вечер след капсула почти не пречи. 2 и повече или твърд алкохол и приемът ти отива на вятъра. Аз не казвам да не пиеш. Казвам, само знай цената. Пиши в коментар. Знал ли с това? Да или не?